Започва тестовата среща по плажен хандбал на Европейското първенство по... Този спорт, който се провежда във Варна за юноши и девойки, е шампионатът. Тестване и на терените, и на уредбите, и на звука. Това има за цял тази тестова среща между девическите отбори и девойките, които виждате на България и Турция. Гориана Райчева от Хасково с номер 1, Ниляй Муртазали от Хасково с номер 2, Ивет Костадинова от Сливница с 3-4, Стефани Стойкова също от Сливница с номер 5, Натя Асенова Сливница с 6 номер, Мартина Тодорова от Етър, Велико от Търново, Ния Цънкова от Бяла с номер 7, 8 номер, Анна Кърджилова от Бяла, още една състезател от Бяла, Габриела Великова, Станислава Чупаринова от Хамбален клуб Панак с номер 10, Симона Черкезова от Хера с номер 11 от Хера Варна и 12 номер Диана Петрова. Така изглежда отбора на българките в тази контролна среща. Тестова среща, за да бъда по-точен, не контролна, тестова среща, която ще започне след малко. Ирина Миладинова е старши треньор, а Виктория Жосон, това е украинка, която работи в щаба на български отбор, иначе е треньорка в отбора на бяло. Помага на Ирина Миладинова. Така че започва тази тестова хандбална среща между отборите на България и Турция. Виждате ги българките в светло-сини потници и отбора на Турция в черни екипи. Изчакваме само началото на старта на този двубой. Разбира се, матча няма абсолютно никакво значение. По-скоро да се разкършат, както каза треньорката преди малко, нашите момичета, пък и туркините в официален двубой. Виждам, че и голяма част от отборите, които дойдоха за тренировки, предпочетаха да се появат тук на трибуните и да наблюдават тестовата среща. Стана им интересно. Тук са норвежките, чешки отбор, който виждате, и една голяма част от другите отбори, които тренират по другите кортове, но в крайна сметка това е първата, макар и неофициална среща, все пак среща по правилата на плажния хандбал, която стартира на южния плаж във Варна на специално изградения стадион, който включва 4 корта за европейското по плажен хандбал. Виждате, че матча започва. Да проследим първата атака. Туркините са в атака. Изпуснаха топката, грешка. Можеше Симона Черкезова да я открадне. Първа атака и Турция побежда. Така ще бъде в рамките на 8 до 10 дни тук шампионата за юноши и девойки, а след него започва и мъжкото първенство. Българките изравняват. Успех на нашите момичета.